Айде де, карай. Не мога. Карай. Карай. Аре, танцорче. Айде, Гале, давай. Гале, се тук. Те защо не се бързали? Виж, снимаха ни. Айде. Дени, айде бе. Виж чак как сама се пързали. Я ги пусни двете да се пързалят. Ама си кара, тя не иска. Айде. Я съм дебила. Айде тръгвай. Ти ли бе? Айде, мучи. Не насам бе. Няма да завиваш. Какво направи, как се завъртя? Няма да завиваш, карай направо. Ще виж момченцето бе. Той е свикнал. Това е впечатление. Муцунке, оплези се. Оплези се.